Привет, привет, прекрасни приятели и почитатели на Имидж Стил Просперитет. С вас е Милена Белчева, феята на цветовете, стилист, имидж терапевт, специалист по цветови анализ. Включвам се отново спонтанно. Ето, че създадах една приятна традиция, докато си отпивам кафенцето, да поговоря, макар и малко индиректно с вас. И днес този лайв правя най-вече за дамите. И макар да нямам специална подготовка и особено визия, а темата ще бъде фиксирана предимно върху начина, по който изглеждаме и по-конкретно свързана с грима, реших това наистина много спонтанно, тъй като днес съм с едно бижу червило и такива обици с уснички. И понеже с мои приятелки доста често обсъждаме темата за грима и сме наблюдавали доста гротескни визии на различни дами, дори дами не е удачно определение за такива жени, които имат вероятно някакви естетични критерии, но не успяват да се справят достатъчно адекватно и с прическата не винаги е толкова фатално, но грима действително може както да ни направи доста атрактивни, така и отблъскващи, т.е. пак ще предизвикаме някаква атракция, но няма да има нужното действие, което искаме да ни възприемат като наистина сексапилни, очарователни, магнетични. И сега ще се радвам, ако някой се включи от лейдитата, които може би ни гледат или ще се включат малко по-късно, и да сподели какво на вас ви прави така най-неприятно впечатление, кои са най-често срещаните грешки при грима. Съответно, аз ще акцентирам върху няколко от тези, които на мен са ми направили впечатление, и ще дам някои препоръки за това как да изглеждаме елегантно и на снимки. Всъщност част от тези препоръки ги има и в моят наръчник, който изпращам безплатно, стилна и на снимки, който не е съвсем подробен, но има така добри акценти, свързани с общи препоръки. Обикновено отбягвам такива, защото тези съвети, 5 лесни начина, 2 забавни трика, 7 подходящи цветове за, не ги харесвам. Разбира се, с удоволствие бих правила такива, ако това представлява интерес за вас, защото те не са приложими за всички и дори да са приложими в определени ситуации, винаги предпочитам да давам препоръки, които са изцяло съобразени с конкретната личност, с нейните визуални специфики, възприятия, потребности, по какъв начин иска да изглежда, да се чувства, как точно иска да я възприемат, доколко това нещо може да го адаптираме спрямо нейната фигура и цветотип и така нататък. Особено при композирането, при стилизирането на един образ има доста неща, които са от съществено значение, и това е една доста сложна наука, бих казала, защото макар може би над 30 години да чета и не официално да се занимавам с това, има все още неща, които и за мен са новости, като информация, като хакчета, като полезни
и много лесно приложими тънкости, свързани с тази професия и дейност. Но да се върнем все пак на темата за грима. Дали има някой, който да се включва? Виждам поне един човек ни гледа, което е добре. За тези, които сега ще се включат, Милена Белчева, имидж консултант. Фокус темата ми в момента, докато си отпивам кафето, ще бъде свързана с грима. Повечето жени забелязвам, че грима го ползват като някаква част от рутината, а не го ползват като реално разкрасително и подсилващо чертите им средство. Както споменах, днеска изобщо не съм с професионален грим, така по-скоро с някакви остатъци от него, но ако трябва един час да отделям да се скулптурирам и да правя тези процеси по себе си, трябва да отложа много този лайф, но ще направя един такъв по-професионален. Имала съм дами, които са се обръщали към мен за грим на сватби, на битюренски, на други ситуации. И резултатът е бил доста впечатляващ. Дори една от девойките, която отиде на една чужда сватба, сега вече е щастлива женена, предизвиквайки добро впечатление от страна на един от присъстващите на тази сватба. Но действително, независимо дали сме завършили курс за грим или действаме от познанията ни на художник или до някъде по вътрешен усет, има и така много самоуки гримьори, които са доста по-добри понякога от професионалните. Важното е да съобразяваме самият грим с обстановката, с времето на деня, с специфичните линии на лицето, и това е доста необятна тема специално за линиите, така че сега няма да я засягам в детайли, но едни от нещата, които не ми правят добро впечатление, е да срещам дами, примерно, които в търговския център тестват козметика, изключително и декоративна, директно на ръката си, и след това с тези ръце, с които си държим телефон и всичко останало, се пренасят всичките бактерии и върху лицето. Някои почват да пробват да видят как ще стои, което никак не е хигиенично. И по принцип не препоръчвам да тествате козметиката върху дланите си, върху ръцете, защото там кожата е съвсем различна и цветово, и като структура. Освен това, почти винаги в търговските обекти самите дисплеи са позиционирани с изкуствена светлина, и в по-такива места, където няма достатъчно осветеност, за да може да се види лицето адекватно дори при изкуствено осветление. Затова е по-добре да се гледат продуктите на дневна светлина при лице, което не е обработено с грим или някакви други бронзиращи, примерно, продукти. И най-добре да се обърнете към професионален консултант, който да ви съдейства и с осигуряване на някакви дезинфектанти и така нататък, или подходящи четки, защото някой път се отказваме от даден грим продукт, тъй като нямаме умението да го нанасяме, или са ни препоръчали определени четки, а те всъщност изобщо не са адекватни за този тип ефект, който искаме да постигнем, примерно за смесване на сенки. Самото нанасяне, казах, че е съпроводено с доста на крема или на грима, съответно с пренасяне и на бактерии, но
те се пренасят и от самите опипани опаковки, не само от ръцете на дамата, която ги тества. И понякога, примерно, виждам лица, които имат доста нежелан релеф и, примерно, фондютенът им стои на четки с доста отсечени линии или липсва тази хубава преливка надолу към от контура към шията. Много често срещам дори и доста успешни, бих казала, бизнес дами, които не съблюдават това и лицата им изглеждат наистина като отсечени от останалата част на тялото, което не прави добро впечатление. И да, особено за по-сериозни събития, наистина препоръчвам да се обърнете или към професионален гримьор, или самите вие да се усъвършенствате в това умение. Друго, какво да видя, дали съм си записала нещо. Гледам пак записки, които са били така като чернови за предстоящата ми книга. Да, на късан контур долната челюст и контрастен цвят с шията и деколтето. Понякога дами пък, които имат силно луничево лице и тяло, се опитат да прекрият луничките и придобиват някакъв много тебеширен бял вид, който изобщо не кореспондира с останалата част на тялото, която е така изпъстрена с тези забавни петънца. Също така много често допускана грешка е неадекватното оформление на веждите или те са поставени като неправилен акцент. Има черти на лицето, които е добре да бъдат изведени на преден план, но кои точно да бъдат, дали нослето да бъде водещо, дали устните, скулите и така нататък. Това нещо се преценява на база други критерии, с композиция и така нататък. Ако ви е интересно, ще ви разкажа. Дали се включва някой? Хайде, напишете едно коментарче, емотиконче, песничка, пуснете за настроение. Понякога вежите, освен че са неоформени както е редно и съобразно нашите специфика, които искаме да изразим, често са и в неподходящото багрило или са много приближени, раздалечени, вдигнати, увиснали, или самата дъга не дава хубава форма на окото, не го отваря. Напротив, даже сваля клепача. Но специално с цвета може да си направите така един автогол, ако той не хармонира с вашия цветотип. И самите вежди стоят като от чуждо лице. Това мога да го дам като пример с едно някаква произволна частица от пъзел, която като стил и форма не ви пасва, сте я взели, се опитвате да я натъманите към друг комплект, към друг човек, към друг обект. Също силно неестетични са последиците от аматьорската игра на коректора и очната линия. В други случаи наблюдавам някаква удивителна прецизност на нанасенето на линиите, но пък крайно неудачен ъгъл на самото нанасене и тон. В други моменти има видоизменение на естествените извивки, самите цветови преливки на тургоръб. Клепачите изглеждат доста сбръчкани, очите много приближени или раздалечени също. Или формата на окото следва една линия, на веждите съвсем друга. Това е много голяма грешка също.
И обикновено препоръчвам да следвате принципа малкото е повече, когато не сте уверени в това, което правите. И когато нямате достатъчно време за подготовка, по-добре да разчитате на някакъв тониращ балсам за устни и няколко слоя така зигзагообразна положена спирала. Какви препоръки така мога да дам, когато се подготвяте за снимки? Добре е да подчертаете веждите, както споменах, само с 1-2 тона по-тъмни или светли от естествения цвят. Примерно от тъмно-руси да минат до светло-кафяви. И при запълване да не щриховате веждите, така да не правите едни линии. Съвсем леки между точица и линия коси чертички, които да свързвате много внимателно и да правите хубава преливка, така че да се следва естествената линия на косъмчетата. Понякога дава ефект, ако го правим в обратната посока, за да няма този изкуствено замазан вид, не знам как да го определя, когато са веждите и така просто се едно изписани с маркер. И включително и професионалисти по микроблейдинг, ако не се лъжа. Не съм запозната с всички козметични процедури, свързани с перманентния грим и оформление. Допускат много грешки. Просто понякога наистина обезобразяват, вместо да достигнат някаква привлекателност на лицето, което е търсена всъщност. Не е добре да има никакви линии и петна по самите вежди, когато ги оформяте. И оформлението може да стане и с преливка от 2 цвята, примерно. Зависи каква е самата структура на косъмчета и цветовото съчетание. Също да ги фиксирате с прозрачна спирала или гел за вежди. Е добре да седят по-подредени, може и с гел с алоe вера, примерно. Нещо малко по-подхранващо. Така, за по-общи снимки добре е да използваме, особено ако е при изкуствено осветление, един по-наситен цвят червило, но не трябва да е тъмен нюанс, защото ще създаде доста голям контраст и устните ни ще изглеждат първо по-тънки и няма да бъде много естетично, няма да има това обаяние, т.е. да се усеща, че сме с грим без грим, както се казва. И добре е да не използвате, особено при такова заснемане, нюанси на червилото, които са в оранжевата гама или с по-синкав подтон, примерно лилавещо, седефено розово червило, защото това дава една допълнителна жълтинина на самите зъби. И те също е добре да бъдат почистени, включително и с клонец преди снимки. Така, 3D почистване, защото първо вие ще се чувствате много по-комфортно. Второ, няма да има неприятен ефект, когато излезе кадъра. Само да видя нещо интересно, дали е по-полезно, което може да влезе в употреба. Да, самото тъмно червило наистина прави устните, освен че по-тънки и по-сбръчкани. Добре, винаги преди нанасенето да хидратирате устните. Моите в момента вече са малко напукани, макар че съм ползвала така няколко средства. Перленото ви червило ще отрази твърде много светлината
и устните няма да изглеждат изпъкнали по-обемни, а напротив ще бъдат леко разляти и обезформени. Така че него също не го препоръчвам специално за снимки. Ако вашите устни имат хубав естествен контур, може да си позволите просто някакъв нюансиран гланц, който да няма твърде много блясък, или така едни от удачните червила с леко малинов оттенък между розово и червено. Може и тъмен корал, дори леко кафеникъв финиш, ако примерно сте топъл типаж. Но и в ежедневието, и за специални случаи избягвайте доскоро модерните матови дебеширани червила, тъй като много изсушават устните и не дават нужната сочност. Жената трябва да изглежда апетитно, сексапилно, привлекателно, а не просто като един модел от корица на списание, освен ако, разбира се, целта не е точно такава. Да правите сесия за дадена марка. Очите е добре да бъдат подчертани с по-светло-бежеви сенки под линията на веждите и в някакво седефено акрил във вътрешния ъгъл. Това почти всички вече го знаете, но може пък да има дами, които не са запознати. Но правете хубав плавен преход, да не бъде тази светлинка във вътрешния ъгъл като една точка. Добре е да нанасяте вместо очна линия, особено на дамите в по-зряла възраст, сенки с една много плоска и остра чечица в основата на миглите, за да дадете една по-мека линия на окото и малко повече дълбочина на погледа и на самите мигли, илюзия за тяхната по-голяма дължина. Винаги съобразявайте формата на очите и разстоянието между тях. Сенките също предпочитайте да бъдат матови и с някаква мека кадифена текстура. Да не изглеждате като посипани с прах. Може да ползвате и коректор или фондютен, или ако нямате примерно база за сенки, за да не се събират сгъвките на клепачите. Ногтите гледайте да лакирате предимно в цветове, които са близки до телесните или сходни до естествения цвят на устните. Много съблюдавайте какъв е вашия цветови типаж, защото често дамите забелязвам, че избират също маникюр, който по никакъв начин не хармонира с цвета на кожата и ногтите седят като някакви залепени ваденки, което не е естетично, и предпочитайте маникюри, които са без декорации, които биха били видими на снимките. Може да има сега едно-две камъчета или нещо подобно, някаква дискретна рисунчица, но не седи представително по никакъв начин, когато сте примерно в някакъв костюм и с шарени ногти или много така пишно декорирани. Това вече зависи от естеството на фотосесията, каква дали е фешън или бизнес и така нататък. Избягвайте сини, зелени, лилави, ярко-оранжеви и така нататък цветове и нюанси за ногтите си. И внимавайте, защото всичко белено се вижда. Също внимавайте за петънца, за кожички, за фърчаща косичка тук около ушите. Тук бебешките косички много смешно някой път тръчат така на снимки. Опитвайте се да предварително да отстраните тези дребни смущаващи кадъра фактори. Нанасяйте ружът малко по-нависоко. На времето в соцписанията ни съветваха ето тук в тази линия да се слага под скулите, когато се присвием устните, но това дава едно много виснало изражение.
Използвайте спирала с повдигащ ефект и пренанасене, както споменах, изтеглите на зигзаг, за да не изглежда окото тежко, а по-скоро отворено. Вече според самото око и типа грим може да се нанесе спирала, макар и по-дискретно на долните мигли. Вече зависи какъв ефект се търси, каква форма ще се гони и така нататък. Избягвайте сини, розови, лилави, оранжеви сенки също. Този принцип важи и за окото, както за маникюра. И винаги нанасяйте грима на светлината, на която ще бъдете. Т.е. дали ще бъде жълта светлина, бяла, дневна, смесена и така нататък, за да може да видите реално как ще бъдете отразени от човека, който заснима. Някой път при гримиране пък в изкуствена светлина, в някаква стаичка, в туалет, например, на заведение и така нататък, рискуваме да сложим доста повече продукт и лицето ни да изглежда наистина тежко, което не е окей, не препоръчвам. Но при телевизионния грим пък има други особености. Без дори дамите, които не обичат грим продукти, е добре да имат някаква цветност за лек контраст, когато имат медийни изяви, примерно, или са поканени на фирмена фотосесия, например, защото иначе лицето им ще изглежда така леко измито и неизразително. Винаги съобразявайте грима с повода, с обстановката, с стила, с температурата, с фирмената политика. И добре е да, преди да започнете да правите някакви нанасяне на грим продукти, да хидратирате добре лицето. Това също го знаем добре, но някой път пропускаме, и да има достатъчно добра UV защита. Обръщайте внимание на цялостната епилация на тялото, когато ви предстои такава фотосесия. И на лицето, и на цялото тяло, да няма сухи участъци, примерно колене, лакти, пети, дори да не се виждат, примерно зимно време, да се чурпогашник и така нататък. Добрата епилация, хидратация и вече със стойка, походка, осанка, и въобще това цялостната конструкция на тялото е не по-малко важна, но дори да не се забелязват разни детайлчета, на вас ще ви дадат една допълнителна увереност. Избягвайте чорапогашници с съдържание на ликра по-високо, защото тази лъскавина отдавна не е... Не мисля, че някога е била естетична, но отдавна не е модерна. Мисля, че 80-90 години, когато навлязаха тези чорапогашници с много висок блясък, бяха така доста търсени, но лично на мен никога не са ми допадали. Предпочитам много фин, матов и плътен чорапогашник, за да може да създаде едно красиво силуетче на цялото бедро, прасец и така нататък, да подчертая глезена. Вече зависи дали трябва да се подчертава. И винаги оглеждайте наистина грима преди снимки, защото понякога тези косъмчета, които фърчат, неволно ни се размазва от тях червилото и стават ни такива рескички тук-таме. Но преди самия кадър избягвайте да ръкомахате и да правите някакви така по-емоционални жестикулации, мимики, защото е много голям риск да се отразят в самия кадър и той да стане така размазан на местенца. Дали съм записала някакви други интересни неща?
Да, понякога дамите преди снимка започват да се търкат очите, да си чоплят някаква пъпчица или раничка. И това също не е добре. Обръщайте внимание, ние го правим неволно и несъзнателно понякога, но също за самия обем на косата, самата линия, която се получава, тази дъга, трябва да бъде достатъчно добра, да няма някаква ненужна асиметрия, освен ако не е точно този търсен ефект. И да, препоръчително е да бъдете с токчета по време на самата сесия, за да може да изглежда крака малко по-удължен. Вече според конструкцията на лицето и формата на линиите ви, зависи какво ще бъде деколтето на обувката, край. И има много така специфики, които при определяне на личния стил се преценяват. Колко точно да бъде дълбоко изрязването на обувката, колко да бъде висока, как да кореспондира с останалите линии на раменете, на лицето, на всяка една черта от него, за да може да бъде един завършен и цялостен образ. Да, препоръчително да ползвате тези обувки тип стилето, които седят доста елегантно. И предимно класически обувки, като избягвате такива с отворени пети или тип сандал с отворени пръсти, мукасини, равни обувки тип балеринка, някакви по-спортни варианти, защото те не дават това делово значение на кадъра и не кореспондират просто с целия характер на снимките, които правите. Добре е също да обърнете внимание на удобния свод. Каква връзка има това с грима? Че когато сте на неудобна височина и с неудобна извивка, лицето, цялото тяло, включително лицето, изглежда супер напрегнато и светлосенките стоят все едно не са на местата си и придобиваме едно така по-драматично и не особено лицеприятно излъчване. Може да използвате също капки за очи през деня и да си правите такъв лек потупващ масаж, за да се разнесе този леко ток, ако има такъв. Да, може да си използвате допълнителен блясък също за косата. Т.е. когато създавате една визия, обръщайте внимание на абсолютно всички елементи от нея. Не е примерно сега само да си направим някакъв доста професионален и интересен грим, останалата част от визията ни по никакъв начин да не съответства на това, което сме изградили като образ. Като цяло се придържайте към прически, които са по-дискретни като обем, като форма, като стилизация, без излишни такива шнолки, фибички и други аксесуари, особено тези ластичета за коса тип с крънчета седят изключително неестетично. Обръщайте внимание какво имате и на ръцете и отбягвайте така да разпервате пръсти по време на снимка. Старайте се към така една по-лейди стайл постановка на тялото и на крайниците. И да, обръщате внимание на израсналите коренчета на косата или тук край ушите обикновено дамите пропускат да освежат косата си. И това, разбира се, е видимо както с просто око, така и на снимка, така че не е много желателно. Ако имате така 1 см израснала коса и искате да поддържате
този си цвят, с който сте в момента. Актуализирайте го на време. И какво друго? Просто да, при делови срещи е много неогледно, защото този контраст не създава хармоничен образ, който се между старата и нова косичка като цвят. Отбягвайте да пресвивате така леко очи заради светлината или при усмивка, когато така по-силно се усмихнем. Аз също имам доста такива бръчци около очите заради този тип постоянно хилтотене, подсмихване. Има специални упражнения, предполагам тези практики с фейс йога доста биха ви помогнали как да бъде отпуснат точния нерв и в такава кондиция. Това нещо се тренира, за да не стимулираме образуването на тези съкращения на мускулите, защото тук кожата, доколкото помня, нямаше нужното омазняване и това е още една предпоставка окото да старее така значително по-бързо, както и ръцете. Обръщайте внимание винаги да са добре хидратирани и това наистина ще ви даде една спокойствие, че изглеждате подобаващо, не само на снимки, а въобще в ежедневието. А тези бръчци, които ги правим по навик, обикновено са следствие на такива моментни състояния, където примерно не е бляскала светлината от слънцето, от прожектор, от светкавица или нещо друго, което ми е дразнило и в един момент това става така устойчива навик да ги присвиване и мозъка продължава да поддържа тези мимики и съкращения, дори и след светлинното раздразнение. Така че, да, препоръчвам йога за лице с мима. Потърсете и започнете да правите подходящите практики, за да изглежда окото отворено и по-повдигнато и самият целият лицев контур да е повдигнат. Това също се постига, освен с тази гимнастика и с подходящите нюанси. Затова и самият светови анализ, който има интерес, ще разкажа подробно за него. Добре е преди да се снимате, да се сложите парфюм така за настроение, да го актуализирате, ако е минало доста време от момента, в който сте го нанесли, да си пуснете някаква плейлиста с приятна музичка, която да ви доведе в нужното състояние, настроение, така на вътрешно умиротворение, ведрина, предразположеност, вече според случая. Да си осигурите бутилка с вода, за да не ви пресъхва гърлото. Понякога много така комично става, когато преди снимки ни пресъхва устата или почваме да придъвкваме нещо или усещаме нещо между зъбите, почва да се появяват едни неестетични мимики, които понякога фотографа естествено ги отразява, защото той не може да следи абсолютно всяка стотна секунда от вашето представяне. Едната част от отговорността е негова, но другата е ваша, т.е. как ще позиционирате самото тяло, така че то да не изглежда сковано, по какъв начин ще сте нанесли грима и другите стилизиращи продукти и разкрасителни, как ще дадете необходимата пластичност и въобще цялостна експресия. Това си е наш ангажимент. Дори да нямаме опит, има достатъчно информация и това вече не е оправдание. Може дори да си държите наблизко картонче с някакви приятни мисли, афирмации, неща, които ви създават настроение, да мислите за умиляващи неща, като малки животинки, котки, кученца, бебенца, всичко, което ни създава една
приятност в излъчването, естествена. Ако носите очила, знаете, че обикновено създават едни по-неприятни рефлекси и преценете дали може да минете без тях. След като сте се убедили, докато сте с очилата, че целият ви образ изглежда достатъчно адекватно, привлекателно, завършено и добре конструирано. Друго какво? Който всъщност има желание да ми пише, да остави имейл и ще му изпратя тези неща, за които току-що говорих. Гледам ги от книжката повечето, за да не пропусна нещо. Да, нещо, което аз правя като грешка много често, включително може би на този лайв, не знам, е да си накланям така леко главата на една страна, което не е нещо фатално, но винаги се забелязва на снимки, понякога така седи леко комично, така че внимавайте, особено при усмихване, създава едно така закачливо изражение, но то пък не седи достатъчно сериозно и делово. Друго, мислете по време на снимките за това как ще бъдат облечени и останалите господа и дами, които ще присъстват, и съблюдавайте да има един общ хармоничен тон, една сходна гама, да няма такива разминавания, примерно някои да бъдат в по-оранжеви, ръждиви такива тонове, а други да бъдат сливаво-розови тоалети или синкави. Да има хармония и между останалите участници в тази сесия. Избягвайте чисто бялото, черното и графита. За графита вече зависи по какъв начин е изграден костюма, т.е. аутфита, визията, защото той седи добре в подходящи комбинации. Препоръчително е преди деня на снимките. Това оказва влияние върху нашето лице, неговата форма в някаква степен се повлиява и от това. Да избягвате млечни продукти и варива, изобщо солени, тестени неща, които ни дават една подпухналост. Газирани, алкохолни напитки. Добре е един такъв много лек детокс, примерно 3-дневен, да направим преди самата фотосесия. Знаете, че изглеждаме по-привлекателни, когато зениците ни са разширени. И това може да го постигнем съвсем лесно, когато за няколко секунди затворим очи, преди да бъде натиснат спусъка на апарата. И така ще добием едно по-магнетично, по-дълбоко изражение с по-артистичен поглед. Само да видя. Да, бъдете също с една отворена позиция на тялото. Избягвайте скръстването на ръце или изобщо цялата тази постройка да бъде непредразполагаща, защото знаете, че невербалната комуникация също е така доста важен фактор и оказва влияние върху това как ни възприемат. Бъдете изправени с леко изтегляне назад рамене, но без излишно пъчене или някакво усукване. Добре е преди самите снимки, за да изглеждаме така пластични, да направим някаква лека гимнастика, да наместим сухожилия, мускули, ставички и така нататък в една комфортна за тях и естествена кореспонденция помежду им.
естествена за тях, не за нас, защото ние често в ежедневието си правим изключително неудобни за тялото пози и това се отразява изключително много и на самото лице. То започва да се изкривява, започва да усеща, нали, болки тук-там, което дава едно така напрегнато изражение, за което споменах. Избягвайте пластмасови украшения и камъчета, както споменах, шнолки, но също така гривнички с разни маниста, ластици, споменах за китките. Заложете на едни дискретни обици, без да имат много висящи или обемни елементи. Когато говорим за делова сесия, разбира се. И напомните си, че дрехите трябва да подчертават вашето лице и тена, а не да се забелязват на снимката на кадъра първо те. Нас ни възприемат като едно цветно петно, ако ни гледат отдалече, след това като силует. По същия начин ще бъдем възприемани и на самата снимка. Целта е нюансите, които сме избрали, разбира се и кройката, и моделите, и детайлите и така нататък, всичко е важно, да подсилват допълнително нашата привлекателност и тя да е на преден план, т.е. ние да изглеждаме изразителни, хармонични и атрактивни, а не тоалета, с който сме облечени, да бъде интересен, забележителен, ярък, така и много грабващ вниманието. Също не се втренчвайте така право в обектива, нито пък гледайте воинствено, косо, мнително, палаво. Понякога правим тези неща наистина несъзнателно. Внимавайте също и за изрязванията. Такава ли е думата? Да, изрязването. Примерно на деколтето, колко да бъде дълбоко, на линейката, която оформя раменете. Също е много важно, защото правилното деколте може визуално да увеличи бюста, ако е такава целта, или да го намали, да подсили самия овал на личицето, да коригира оптически дължината на шията. Все пак сме различни типажи с различни предимства или древни несъвършенства. Деколтето помага също да направи фигурата по-елегантна, да ни добави височина към нашия ръст, да прикрие примерно някакви по-остри ключици и да създаде някаква мекота на торса. Също да балансира пропорциите и обема на тялото. Още по-важно, съчетавайте по правилен начин деколтето с бижутата. Те трябва да се пасват и като изрязване, и като цветове, и като пропорции, като материал, и като форма. Сложничко е, но това е именно ролята на имидж консултанта, да ви даде като специалист най-адекватните стилови препоръки, които ще работят във ваша полза. Така, вече стана 5, 6. Надявам се това включване да е било полезно за вас. Ако имате теми, които ви провокират, вълнуват и бихте искали да коментирате, да бъдете мои гости в тази рубрика "Сподели кафето си с мен" или в някое планирано включване, ще ми бъде много полезно и интересно да разбера какво ви вълнува, какво все още не ви е ясно в тази посока, в изграждането на стил, на образ, на бранд и така нататък. Имате ли въпроси, свързани с най-подходящите нюанси за дрехи, грим, прическа, маникюр, интериор дори? Оставете коментарче. От мен, Милена Белчева, феята на цветовете. Уютна вечер и до нови срещи! Сега ще е много готино, ако успея и да приключа лайфа от някъде.
Чудесно!